Citroen Berlingo 2001 година тръгнахме да сменяме кормилни накранници външни. Бяха разбити. Трябваше да сменим първо външните кормилни накранници, за да разберем вътрешните дали са разбити, тъй като доста лопаше, беше много трудно да разберем дали вътрешните са разбити. Сега, оттатъчната страна е лесна, лява страна шофьорската. Обаче, дясна страна, сега, ето кормилния накранник сме го свалили. Значи, нищо сложно. Ябълковиден болт, така на вид. Вадим гайката от тук, махаме го от ухото. Всичко 6. Обаче, вътрешния виждаме, че лопа. Така. Трябва да го сменим. Сега, лошото е, че отвътре, трябва долу да ви го покажем, маншоните на рейката бяха скъсани. Сега, лявата страна е лесна. Ето накранника, който сме го сменили, беше много разбит. Ето и маншона. Значи, развиваме накранника, махаме стария маншон, нанизваме новия, всичко 6. С свински опашки се хващат, не знам защо са го направили така, но каналите са много малки. Така, но десния. Този усилвател, който е тук, е хванат за тази част. Сега, ние искаме реално, сега малко е свито на... Дали ще го върнем на ръка. Така. Сега искаме да сменим този маншон, който е скъсан, и кормилния накранник го видяхме сега вътрешния. Сега нямам представя това нещо как се маха. Ще извадим, тук има още един маншон. Не знам дали го виждате. Ето този. Трябва да видя как се сваля. Дали ще се скъса, дали трябва да го поръчам, ще видим. Ще го свалим и би трябвало, но не съм още сигурен, като развием кормилния накранник, той да държи тази част, която реално тика наляво и надясно рейката през този усилвател. Сега ще развием гайката, ще развием и тук, за да може да отделим този цилиндър от тази част. След това ще развием кормилния накранник и ще видим как излиза тази. Би трябвало кормилния накранник да притиска към пърта на рейката тази част, за която е хванат този цилиндър. Ще го разгубим и ще видим. Това малко по-сложно е. Ако искаме да сменим само този маншон, пак трябва да развием кормилния накранник явно, без значение дали е разбит или не. Сега, за да не вадим тая работа, защото мисля, че е набита, вкарваме така през болта и започваме да дърпаме и да натискаме полека, понеже този край е доста по-тесен от самите ребра. Малко трудно пое, но тръгна. Хващаме, вкарваме го така по тъгъл, да влезе през болта и реброто го хващаме с едни клещи последното. Започваме да дърпаме нагоре и с пръсти отвътре в същото време от този край натискаме, за да може да влезе навътре. Така, преодолява повече от половината маншон, полека го натикваме и влиза сравнително еластичен, така че не се наложи да вадим нищо повече. И така, ето го стегнат. Това е с пълен ляв максимално разпънат. От всякъде всичко сменено. Сега навиваме кормилния накранник и след това, след малко ще го и затегнем, след това набиваме ето това маншонче, излезе здраво. Набиваме го и уплътнява в самия кожух на накранника. Тук по принцип се уплътнява доста плътно, така че не се слага нищо. Трябва да се влезе в ето тази периферия. Набива се, защото тук е твърд този тампон. Като цяло може да го спасите, внимателно го вадите, когато разглавяте, за да не се налага да го сменяте. Ако не го сменяте, мисля, че не беше скъп. И това е като цяло. Слагаме този външния кормилен накранник, който сме го купили някъде тук е. И след това задължително отиваме на стенд.